ставлю на ножки-то. Хайде. Къде отидоде войчинята? Знаеш ли ме оставя сами? Не знам, може би некъде отишли до продавница нещо да купят. Може би. Защо очакувате девочинята? Ти никогаш не си играят с омашки. Да, никогаш не си играят, затоа што женските имат женски игри, а машките машки. Това е много точно. Мартино, морам да ти кажа ми на тази тайна. Що е толкова тайна, Сара? Майка ми и татко ми няма да ме пущат на екскурзия. Защо да не те пущат? Ако не бъдеш ни ти, няма ни аз. Чо? Дека, в хотелът е много ладно. Ма не е ладно, майка ми и татко ме провери. Ако не одиш ти, няма ни аз да одам. Мартина, мора да доводиш без мене. Ако не одиш ти, няма да дадам ни аз. Ама ти ги си не едеш там убаво друштва, ке се дружиш. Мартина, те молам, немай да кажеш на никой дека няма да идам на екскурзия. Сите други ке ме зафркаваат. Добро, няма да кажам на никого. Ми ветуваш? Ти ветувам. Жешко, айде да ги собличаме якните. Защо сидиш сама? Кай ти е, Сара? Що значи то с раменицата? Кай ти е, Сара? Значи то е знак, дека не знаеш кай е, Сара. Не е важно. Вие сте най-добри другарки, какво не е важно? То е знак, дека се стара. Не съм скара, не съм, защото съм тази, защото тази няма да иде на екскурзия. Що няма да оди на екскурзия? Няма да оди на екскурзия! Няма да оди! Няма да оди на екскурзия! Наша тайна, на мене не са кайки ми се изпушти. Какво ти се изпушти? Ние ли бихме най-добри другарки? Да, ние сме най-добри другарки, но не са кайки ми се изпушти. Ти се извинувам. Извините, мога ми извините. Ми се смириш ли? Да. Не ветувате ли дека няма да кажат, бидеки ова беше наша тайна? Не ветуваме! Нема никогаш да кажеме на никога. Благодарам. Гледаш се, Еворет!